Поздрав от името на Петко! Това е синът на виновника, на юбиляра, още 20 на кларнетиста, още 20 за цигулара. 110 точки за оркестера от Петко. За неговия татко, да бъде жив и здрав и все така млад и кораб и да гледа много мучета, мамо. Да продължава златни тики учеци за него. Айда! И Видео Лазър, в YouTube искаме директно. Yes.
Това е Жаро Стъпи. Oh, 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 oh.